В малка ферма на ръба на гората живееше Мишле с невероятен талант за изкуството. Обичаше да рисува, да създава музика и да споделя своите страсти с другите. Любимото му място беше старата плевня, където винаги намираше спокойствие и вдъхновение. Една летна сутрин Мишлето реши да организира творчески работилници за своите приятели от фермата. На закуска събра всички животни – кокошки, пътици, крави, прасета и коне. Приятели, започна Мишлето, искам да ви поканя на ден, пълен с изкуство и креативност. Всеки от нас има нещо уникално в себе си, което може да покаже на света. Ще се присъедините ли към мен? Животните се спогледаха несигурно, но бяха любопитни какво е подготвило Мишлето. След закуска всички отидоха до плевнята, където вече ги очакваха бои, четки, листа хартия и различни музикални инструменти. Първата задача беше рисуване. Мишлето раздаде на всички четки и бои, като ги насърчаваше да нарисуват това, което виждат или чувстват. Една от кокошките, която винаги беше малко срамежлива, започна да рисува цветни цветя. Кравата реши да нарисува пейзаж с ливадата, на която се пасе всеки ден. Прасето, въпреки че първоначално беше несигурно, започна да създава абстрактни форми. Не се страхувайте, използвайте въображението си, насърчаваше Мишлето. Няма лоши картини, всяка е уникална по свой начин. След няколко часа плевнята беше пълна с цветни картини. Животните бяха изненадани колко радост им е донесло рисуването. След това Мишлето покани всички да създадат музика. Въгъла на плевнята ги очакваха барабанчета, дайрета, флейта и дори китара. Пътицата с радост започна да свири на барабанчето, а петълът опита китарата. Мишлето грабна флейтата и започна да свири весела мелодия. Скоро цялата група създаде красива, хармонична музика. Чудесно, извика Мишлето. Музиката е език, който ни свързва всички. Всеки звук е важен и всеки от нас може да създаде нещо невероятно. Животните бяха възхитени. Чувстваха, че са открили нещо ново в себе си, нещо, за което преди не са подозирали. В края на деня Мишлето организира изложба на техните картини и малък концерт. Всички животни от фермата дойдоха да видят творбите на своите приятели и да слушат музиката. Мишле, благодарим ти, каза кокошката. Никога не съм мислила, че мога да рисувам така. Това беше невероятно преживяване. Да, Мишле, добави кравата. Научи ни, че креативността е нещо, което всеки от нас носи в себе си. Благодарим ти, че ни го показа. Мишлето се усмихна. Помнете, скъпи приятели, изкуството и музиката са навсякъде около нас. Трябва само да отворим сърцата си и да си позволим да бъдем креативни. Всеки от нас може да създаде нещо красиво. От този ден животните често се събираха в плевнята, за да рисуват и да създават музика заедно. Фермата се превърна в място, пълно с цветове, звуци и радост. Всичко това благодарение на малкото Мишле с голямо сърце и безкрайно въображение.